Трябва да кажем, че става дума за съвършенно нов закон. И с чувство на голямо удовлетворение да подчертая, че в този нов закон са отразени практически всички сериозни, солидни предложения, които Политическа партия АБВ и нашите народни представители мотивират през целият този няколко месечен дебат. Остават няколко предизвикателства, по които трябва да имаме яснота. Първо, закона разширява своя обсек и в сферата на отнемане на законно придобитото имущество. Същевременно в Народното събрание на първо четене е разглеждан закон за нейно допълнение на закона за отнемане на законно придобито имущество. Тоест имаме взаимно изключващи се текстове, защото е факт, че четири звена ще се влеят в една или друга степен в изграждащото се бюро, в това число и Комисията за отнемане на законно придобито имущество. Тоест, съвършено редно е този законопроект да бъде изтеглен и всъщност това недоглеждане, това недомислие е още един аргумент към настояването на Политическа партия АБВ да бъде структуриран, такава каквато практика до преди няколко години имаше, законодателен съвет към председателя на Народното събрание. Защото да се гледат вътре блъскащи се законопроекти не е сериозно, не е убедително. И ние продължаваме да настояваме за изграждането на един такъв съвет. Ще поставим още веднъж този въпрос и на съвета за развитие. Второ, от гледна точка на това, че четири звена на базата на тези четири звена ще бъде изградено бюрото със своите териториални подразделения, е много важна технологията на подбора. И тук ние апелираме за една много голяма сдържаност и обективна оценка на хората, които досега са работили. Продължаваме да твърдим, че високопарните приказки създават очаквания у обществото, които в последствие трябва да бъдат материализирани. От многото изговорени неща се създаде едно впечатление, че едва ли не, сега тук ще вземем от някъде ни нови хора и ще видим какво ще правим. Трето, много е важно да се знае, че ние настояваме администрацията да не бъде раздувана. Тоест имаме четири звена, имаме определен потенциал, имаме определена предварителна подготовка на този потенциал. Ключов въпрос е да бъде направена обективна оценка на това какво и как е постигнато досега и как структурираме звеното. И големия въпрос, той е на политическа отговорност, но той е на умение да се администрира, да се управлява процес. Трябва да си даваме сметка, че създаваме мастодонт. И големия въпрос за обществото е дали и кога този мастодонт ще сработи. Декларирам, че Политическа партия АБВ ще подкрепи с цялата си енергия този нов законопроект, защото той създава сериозни предпоставки действително да се създаде ефективен инструмент в ръцете на държавата за борба с корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество. Но е много важно това да бъде добре планирано. Много е важно да не излъжим българските граждани.